Здравейте хора, това е втори епизод с Ако закинете Hero Brian, и... ще го знаят като герой. What? Има някаква къща там. И той май къща Да, на Hero... тази е нашата с Спектъра. Ей, тук преди хора имаше много демони и такива работи. What? Това въздуха вашата ли? Той как се изтръхва. Не. Hero Brian може да лети, ако искате да знаете. Знаете бе. Fire Charge. Може да фърля Fire Charge. Хора... Виж това? Бе, аз съм гладен, бе, аз съм много тъп, бе. И аз викам, имаш ли... кокошка, елай, оби. Ама... Знаеш какъв вид кокошка е? На. Проклята кокошка. Ако е команда на кокошка, ще падне най-много Cold Pike, да те отрови. Той има такива кокошки с бели очи, дето направо те ужасяват, лач храна. Дайте им дават храна, дават спайдър, и са на Hero Brian. Трябва да прекараме неща. Отрових се, това е кокошка на Hero Brian, човек. Не се отрова, бе, то ти дава хънгър ти дава. Като... Не, човек, той му отрови. Не, бе, то да трови, нали, тровите като такова ще прави, нали? Ама, човек, аз ли ядах така пържола на това. Първо изядах пържола на той прасе. Диаманти намерях вече. Добре, ела да ни помагаш, бе. Ела да ни помага, защото тук Hero Brian... Аз намерях диаманти. Вечерта нашето и демони ще не пуска, скелети, с червени такива, с червени брони. Да, вчера да беше тук. Да, верно, ще пуска скела. Вчера пускаш зомбита с червени, скелети с червени такива брони и там отгоре пише демон. Чест! Намерих чест! Къде? Е тук. Има и някаква къща. Ако тази е нашата. Ако намерите къща на Hero Brian, веднага трошите тя от Mossy Stone, има 3 Redstone торчи. Не на Hero Brian. Добре, остани там, нали? Всичко в стълби като влезе. Не, тя е разрушена. Мощно. Някой го е разрушил. Според тебе кой е? Трябва ни още дърво. Имам 16. Да, имам. Едно такова. Добре ли я направих? За Идва укрепление. семена на такова. И после се запушваме. Ама Hero Brian да не спавни зомбите вътре в къщата. Тогава става страшно. Няма да спаваме, ние ще залостиме всичко. Той може да ги спалва където си иска, бе. Да. Това е верно. Тук ще ги спални, освен ако не направите укрепление от Bedrock. Или ти обясня как да сложиш хака, като че да... Сега да снимам клип. Вземи го. Ето още. О, да! Той стигли ли или още да взимам? Още има, ще увеличиме къщата. Още една това да ме... Опа, видях скелети. Коледа и какви страшнички ще бъдат. Де отиде дървото е? Имам 3 стрела. Беше спокойна нощ. Той почва да стреля. И скелета лъка му лее чаднат и пак хвърля огнен, има пламък. Дай пак. Сега всичко е важното да оцелее. Аз съм Чикбой 499 и това е моя. Това е нашия. Обърквам се, защото преди бях единак. А пък вижте моя скин, новия ми. Хора, почему го този хекси да е всички роди на него са тук на това. На върха и читна една айран кирка. Чи да ги изхопам. Ти си читър. Голям. Какво е, трябва ми и на айран кирка. И сега майтап Hero Brian се покаже да прозори на вратата. И там да стои да чака. Как да си ги изкупам диамантите и кирката е някаква бяла и айран кирката.
Тя е бяла. Не бе, бяла е някаква такава. Цялата чисто бяла. What? Нека те вика. Тищи Рони. Някакъв как? О, мини кактус. Я се отърби. Ей, там, нали? Там че стои. Да, вярно. Дървото се разпада, но имаш ли торч? Не. А така ще пусна креатива за малко, да си е летячи момчи, така много бавно ходиш. Там ли? И намерях още. Абе, читър. Пускам се само, защото на хексите се ходи What? много бавно. What? Води пука. Кобраш, бе? Виж дървото. Преди там аз имам много... Не може да се сложи ли? Я да едно дърво. О, хора, на хексите Хералбрайн съществува. И затова си взимам голда и диаманти да го Не го видя. взех, къде изчезна? Опа. Що го щупи? Ето го. Става. Кой това странно става, бе? Хора, намерих нещо странно, светещи цвят. Чакай, затвори вратата, така никой няма да го може да влезе. Поне да имаме малко светлина. Ама тук да не спаваме такива демоли, такива работи. Ако спаваме е гадно. Абе, спокойно бе, виж ме бе. Ние трябва да избягаме. Я да идем вече. Благодаря. Ето ти една книга, да четем. Те ще спокойно да го. Пише ти. Сравнение с диско механици и рове, ако търсите съдерите и скучие сръвър, отидете другаде. Може телепортни се при мен. Майко, намерих го. Тук има кит плюс. Тук само с креатив трябва да съм... Не съпортвай. Тос може да лъжи и там да и знаеш кой. Няма бе. Аз съпорта да видя кой има там. Седнах си холма тук. И той си направил къща, и той. Ама аз ще му помогна. Все пак сме хора и вие, нали? Да. И той си направил къща, портни са при него да му помогнем. What? Хора, никога не се вързвайте на капана на Хералбрайн. Той понякога може да направи клонинг, като на Херо Килера. Това беше тесъм. И хора, в хексит никога не копайте такива гравел руди. Гравел руди, те не са копат изобщо. Тос как лети? И дърт руди. What? Тос лети. Как? Сам труда. Айде, хоуме. 5 секунди. Хора, кой от вас може да умря? Тос умря, знаеш какво стана? Знаеш как умря Тос, бе? Как възтрезна този кон? Този кон е да го трепа. Сам съм в къщата. Телепортнете се. Хоме. Какво става тук, бе? Бляк кон ли? Бляк кон ли? Тук е бляк бърд кон ли? Чувай червени очи. Ги, бе? Той е такъв Херо Килер, сигурно е. Помниш ли го, бе, Гошо, Херо Килер? Да, бе. Абе, къде той, бе? Казва се Херо Килер ли се казва? Аз ще почна то с Роги Ханстън. Къде е Херо Килер, бе? Не знам, беше преди малко в къщата и аз го ударих и той изчезна. Това ще бъде всичко от мен за този епизод и чао!